Гектор! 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 Гекторе! Къде си е точно? А? Хапвам, Хекторе, хапвам. Хапваш ли? Хапваш, защото моят ти е за последната тази седмица. Идвам, а някъде си. Хапвам. Къде си ще бъдеш? Дай локейшъна и ще хапнем двамата. Това ще ако чепе, че нямаш парички. Ела. Ще ти паднат зъбите, да знаеш. Идвам, моля те, ела, брат, моля те. Ела се видим, бе, брат. Слушай, ние сме само за киното. Чай да ям, мукни малко да ям. Брат, много хубав лайф си направихме, виж какъв така, точки, мочки, печелим си. Дай седим хапни, брат, Пловдив, моля те, брат, ела. Остави ма да ям, бе. Оставам, бе, да. Моля те, Ям брат, така. айде, бе, брате, моля те. Ще видим да е хубаво. Окей. Тръгвам към Пловдив сега, слизам долу и паля. Ям. 2 часа ми трябва, че карам с ограниченията. Ела, брат, няма проблем. Аз съм сам, ще оставя кучката. Ще Къде заложа. да дойда, къде? Където кажеш в гората, къде сам ще дойда, ще го сложа, няма проблем. Че в гората е. Просто ела. Това се иска. Нали знаеш, че няма шанс срещу мене? Окей, нека проверим цялата държава ни гледа, да видим вкусна Нали без знаеш, че файтър няма и да шанс, бъда. бе? Окей, аз идвам, но ти ще бъдеш ли там, айде. Ще бъда, само че ще спреш лайфа. Преди да... Защо, брат? Искаш да правим секс без да навиждат хората, нали? Го обяви на лайф, ти дойде ли? Защото че има свидетели и после жалбата ти. Истински андерграунд не го боли хуя за делото. Ти какво става? Истински андерграунд не се пуска на лайф. Ти не си истински гангстър, защото идваш на лайф и привичаш, имаш комплекси. Който превърта андерграунда, ще го извърши на лайф. Аз ще бъда на лайф. Дори Ама ако ти не имаш приемеш, аз комплекси, ще за дойда това и си ще да те бъдеш на намеря. лайф, защото теб те е Ще те страх. намеря. Делта Уно, аз идвам и ще те намеря. Няма да излезеш. Слушай, бе, тебе Има ли те е страх и за това си на лайф. варено клошара? Питам, защото аз идвам на палатка при теб. Тебе те е страх и за това си на лайф, бе. Окей, дай. Пусни на лайф, нека ти дойда на лайф, да видиш колко съм плашен. Моля се, брат, само това искам, моля се. Ма тебе те е страх, бе, затова пускаш лайф. Аз ти казвам без лайф да се видиш. Аз ще обикалям цял ден като Конан Гол и всеки един град в България. Моля те, излез просто. Жена. Къде ще обикаляш гол, бе? Бавно развеш. Ти искам, сега ще бъда в моя гол. Ще бъда на Кой майка гол? с задния двор гол. Изяш моя гол. Аре, брат, ела да се биеш като мъж, защото ти си жена. Искаш да ми лапаш, бе, глупак? Да, искам да ти духа много хубав секс, ще правим ела. Просто ела. Ще ми лапаш, бе? Да, много хубави съм ти правя. Ела да ти духам, брат, моля ти се излез просто. Се иска да излезеш. Ма някак ти страхта, бе, от простутката ли? Ела, брат. Аз ела. винаги излизам, бе, глупак, то ти не идваш. Аз 3 пъти излизам, 3 пъти да няма. Какво ми се правиш много? Слушай, колко време ще наруша ограниченията? Полицията, оставите ма за андерграунда, просто да карам с деста. Моля ви се, бъдете генгста, гледайте си патрулката. И шоу. пас се повъркал, бе, тапанар. Моля се, Какво точно. Слушай, добре, ти не се ли срамуваш малко, бе? Ти няма нищо мъжко в теб, бе. При цялата държава се насираш. От кое се срамувам, бе, глупак, 4 пъти идвам, ти се криш, бе, тапанар, криш се в гората в Стара Ти се Загора. гръмни някъде, ти си позор, бе, путко. Позор. Смърт преди позор. Да, бе, палячо, ти се криеш кола в гората в Стара Загора, аз те чакам на парка Смиренски, ти си бавно Да развиваш. знаем как ма чака 4 часа след като замятках и целия град с лапитата се ме. Не съм мяткал, това са глупости. Ти си отишъл, пуснал си жалба и си изчезнал, сега говори глупости. Нека, моля се, ела да разпиша жалбата, сега ще оттегля. Ела бе, педерас, ела да и пап, който ще оттеглиш. Ела е жена, защото ако ни дойш ще намерят. За какво пусна жалбата, бе? Бавно Аз съм развиваш. Делта Уно. Слушай, маняк, тебе ще взема, ти не знам дали си наясно кой съм аз. Ти си най-големия Знам дали си врагофрен в наясно България. кой съм аз. Че много контакти имам. Искаш да отворя на червеното и да има Делта Уно и да не може. Кажи ми защо пусна жалба. Сега ще видиш. Защо? Тръгваме, то няма да се покаже, търсим го. The game is so най-дърпен. Питам те, защо пусна жалба, Сега ще глупак. видиш, като извъннат на червеното, като на бара. Ами лапни ми хуя, бе, бавно развиваш. Като се стъпиш на врата, да видиш моя фейс, ще видиш Няма какво стана тук лели на точно. олигофрен. Какво ще правим сега? Ай, чао.